Хей! Хай стия съм разтягал око ми да започваме. Темата на днешното видео, скъпи приятели, е един сериал, на който попаднах преди известно време. Създателя на този сериал е Алекс Чето. Тя е нещо като TikTok звезда. И въобще не знаех, че даже се занимава с създаването на сериали. Между другото, Алекс Чето е сценарист. О, вижте, дори е редактор. След като го напише, си го редактира и оформя тя. Вау! Когато си отворих да видя за какво става въпрос, понеже исках да намеря отговор на въпросът защо се гледа толкова много хора. Не беше трудно да се забележи, че този сериал всъщност е насочен към деца. Кура, според мен не е късно да отидем още на партито. Имам предвид малки деца. Оле, ужас! Колко много хора има и ние не сме там. Наистина, малки деца. Да, утре всички ще говорят за партито и само ние не сме били там. А безпокойно бе, момичета, какво сте се притеснили? Ама пък какво от това? Аз като бях малък имаше Кусенурките Нинджа, Cartoon Network, Fox Kids и общоприетото мнение за тия неща е, че са качествени и добри неща. Така че, да, детското съдържание не е непременно лошо, но не и в този случай. Седнах да го гледам, скъпи приятели, и изгледах всичките 5 епизода, които са качени до този момент, и съзрях проблем. Наистина за мен това нещо е проблем. Останете да гледате видеото и ще разберете защо. Да започваме. Окей, сега ще ви запозная с сериала чрез първи епизод. Сериала започва с Алексчето. И да, съжалявам, не можах да запомня имената на героите от сериала, ама пък в крайна сметка сме квица с Алексчето, защото пък тя не си е направила труда да научи имената на актьорите. Така че просто ще ги назоваваме с истинските им имена. Та, епизодът започва динамично, с гръм и трясък, и директно сме вкарани в епицентъра на караницата на едно българско семейство. Или поне трябва да се престорим, че това е българско семейство. Имам предвид хората, които играят майката и бащата на Алексчето, са една идея. 5 идеи по-млади отколкото трябва. До да не издребня. Виждаме също и че влизат с багаж и разбираме, че току-що са се върнали от Германия. Как? От диалога. Не мога да повярвам просто какви огромни егоисти сте! Ровни колпа, стани вече! С какво да престана? С това, че нямам абсолютно никакви приятели? Ма ти какво не разбра? Ти дай то. Това, че ме съкратиха от работа? Това, че в Германия живота стана скъп? Или че ние с майка ти по някакъв начин трябва да си стъпим на краката? Сега ще останаме малко в България, да знаеш. Ясно, виждам. Значи изобщо не ви пука за мен. Огромни егоисти! Никол, върни се! Това е странно. Защо е трябва да изчака да се приберат в България и тъкмо като си остават, както влезат в апартамента и тогава да зачекнат този въпрос. Сега ще останаме малко в България, да знаеш. Не трябваше ли този разговор да го проведат преди да се върнат в България? На следващата сутрин. Не са минали 10 секунди и вече на следващата сутрин. Никол, събуди се! Що цветовете са толкова жълти? А, да не би да става въпрос за следващата сутрин в Мексико! Нали знаете, във филмите винаги правят по-жълти кадрите, когато се намират в Мексико. Никол, ставай, не искам да закъсняваш още първи ден за училище, моля те! Оф, не мога да остави ме поне да се наспа. Изобщо не искам да ги виждам тези умствено изостанали индивиди. Та, под къде знае какви са, не ги е виждала никога до сега. Но няма проблем, майката сега ще си изкара арсенал от мили и мотивационни думи и набързо ще оправи работата. Гледайте. Виж сега, знам, че ти е трудно. Обаче всичко ще се нареди, ще отидеш в новото училище, ще си намериш нови приятели, ще си прекарвате добре време заедно. Баща ти така или иначе рано или късно ще си намери нова, по-добре платена работа в Германия и ще се върнем пак там. Вау, само в рамките на 10 секунди и даде надежда и от нея. Крайна сметка, за какво е да се занимава, да влага емоции и време да се спрятелява с някой, като после ще се премести в Германия и никога повече няма да ги види тия хора. Хайде ставай сега, моля те, защото не искам да закъсняваш на училище. Нямам време да ти приготвям закуска. Ето ти тези две кормита, ще стигнат. На това му казвам перфектно продуктово позициониране. Алексчето определено знае какво прави и те първо ще се убедите в това. Все пак усилията на жената да накара тоя тулуп да отиде на училище се овенчават с успех и така ставаме свидетели на най-експерименталната класна стая. Извинете, тук е 11-ти Б клас. Не, тук е 2-я клас. Не виждаш ли таблото зад себе си? Едва ли 11-ти клас учат стричките? И тук, скъпи приятели, се включва и героинята на Анджела, която за по-лесно ще наричаме Анджела. Тя има ролята на грамогласна досадница. Тоест, трябва да играе себе си. И освен това, тя е лошата. Ама е такава, защото... Ей така, защото просто трябва някой да е лоши. Няма конкретна причина, наистина. Алексчето просто влиза в класната стая и Анджела просто почва да я нарежда без причина. Ти трябва да си новата ученичка от Германия, нали така? Ако ти кажа, ай, това е, аре, бай, ще се тръгнеш ли? А това дори не е най-тъпата реплика в този сегмент. Виждам, че вашия випуск учи от 4 години немски език и това, че можеш да броиш само до 3, говори предостатъчно за теб. Ма как я затапя, а? Боже господи. Селяко, не ли да не разбереш как се справя с такива? Габриела, сядай долу, защото ще те пратя при директора. Браво, съобразили се да не дадат микрофон на Анджела. Имат милост над нас. Извинявай, Никол, представи се. Казвам се Никол.
Аре бе. Сега съм живяла 10 години в Германия, като трябваше да се премести в момента в България, защото нашите ги съкратиха от работа. Това сега за какво каза? Току-що влиза, за първи път ги вижда тия хора. Не са минали 20 секунди от както е влезнала въобще и вече започна да ги обсипва с личните си драми. Фадени, ти е България ресталант. А сега си бедна вече, така ли? Това ли са модерните обиди? Аз като бях ученик, бяхме много по-креативни. Какво става, кук? Добре, бе, маршал. Давай на тос му викаме лайното, такъв му е прякора. Как ще му викаш те, бе, от? Едно от момчетата в класа, изиграно от Боян Тодоров, си хареса нашата главна героиня. Мисля, че героя му се казваше Виктор, ама се та, ние ще го наричаме Боян. Та, неговия герой си хареса нашата главна героиня и като нова ученичка и подаде ръка, беше мил с нея, а за благодарност тя му отвръща така. Видях, че ти стана гадно, ама не дай го мислиш, смисъл, Габриела си е така. Окей, се та, не ти искам съжаленията. Не те съжалявам, просто ти казвам, че Габриела може да е изключително злобна, особено когато не харесва някого. Например, преди година подпали шкафчето на едно момиче, защото я била прерадила в лавката. Супер, само че аз нямам шкафче, така че не мисля, че мен това ме засяга особено много. По принцип не засяга никого, понеже не сме Америка да си имаме така шкафчета в коридорите. Но също знам ли, може вече да има в училищата такива. По мое време просто нямаш. Разбрах, че се занимаваш с музика. Аз също. Ако искаш някой път, може да не измислиме нещо. Аз не се занимавам с музика, аз просто пиша текстове на песни. Щеше ми се и със скандал да беше така, ама... Добре, същото е. И те така си казват. Не, шегата на страна, скоро попаднах на една тяхна, мисля, че е нова песен. И трябва да кажа, че бях впечатлен, така че респект към работата им. Ти пишеш текстове на песни, аз свиря на китара, хичмени аз текстовете. Някой път може да се видим, да направим нещо. Искаш ли номера ми, дай? Не смяташ, че е много странно да искаш да се запишеш номера, като дори не се познаваме. Кое му е странно? Той ти дава своя номер. Не иска твоя. Просто никога не му звъни и готово. Тогава да се запознавам, аз съм Виктор. Не, мерси, ако ми потребваш за нещо, просто ще ти звънна. Как? Ти така и не му записа номера. И как може някой човек да ти каже приятно ме, Виктор, ти да кажеш не, мерси? Между другото, Боян Тодоров е може би единственото хубаво нещо от този сериал. Човека поне малко от малко се опитва да вложи душа в ролята си, опитва се да играе добре. Ама не знам дали си струва, когато всички около теб се легавят и правят всичко пародийно. Оф, хура, според мен не е късно да отидем още на партито. Така като гледам колко е светло, даже си мисля, че е твърде рано да го направите. Напротив, аз мисля, че вече е късно. Окей, няма да споря сега с теб, имам твърде много работа. Оле, ужас! Колко много хора има и ние не сме там. Само заради тази прошлячка. Аз не мога разбера, що играят така. Какъв жанр е този сериал? Пародия ли трябва да е? Да, утре всички ще говорят за партито и само ние не сме били там. А безпокойно бе, момичета, какво сте се притеснили? Това момиче изобщо си няма на представа с кого си има работа. И сега какво ще правим? Вие елате с мен в нас, аз ще ви обясня. Иначе приятно съм изненадан от Анджела, че е запомнила толкова много текст. Здрасти, мила. Как си? Как ми на първия ден в новото училище? Страхотно! Всички ме тормозеха, бяха отвратителни и изобщо не ми хареса. Край! Добре, бе. Разбирам, че тя трябва да е добрата. Ама аз я мразя. Това е. И най-тъпото е, че и до петия епизод си е така. Никакво развитие не е. Е така, до края си е някаква супер гадна, досадна. За Бога, има моменти, в които дори Анджела ми е по-симпатична. Никол, защо си толкова негативна? Не се ли запозна поне с един човек? Запозна се с едно момче, ама то... Опа, дойдохме в България и почнахме с гаджетата. Епа да, той биологичен часовник си тик-така, а за къде си губи времето? Мок, ни досадник малък. Досадник малък. Явно Алекчето искала да си има братче, не сестриче. Ох, Никол, защо винаги отблъскваш хората от себе си? Момчето се заинтересува от тебе и ти пак си го отблъснала. Искам утре да му се извиниш и след училище да го поканиш на вечеря вкъщи. Ми, общо взето, това е единственото хубаво, което може да чуете от майката. През другото време само ще виждате как си стои на лаптопа, хапва вафли, корни и... Ми няма, това е. Само това прави през целия сериал. Ало? Ало, Викторе, извинявай. Никол е новото момиче. Откъде му имаш номера, ма? Добре, дадох ти номера си. Не, не си. Звъниш ми, значи първа стъпка е изпълнена. Сега трябва да се видим. Добре, знаете ли какво? Окей. Нека просто да приемем, че някъде зад камера той е дал номера си. Не мога да се разправим само с това. Ами, то като цяло аз просто исках да ти звъна да ти се извина, нали, понеже бях малко по-груба днес. Ами като цяло хора, тая реплика е запазената марка на Алексчето. Доста пъти ще я чувате да я казва като цяло. То като цяло аз просто исках да ти звъна да ти се извина. Мама каза да те покана на вечера като цяло. Майка ти ли ме кани или ти? Ами, като цяло мама предложи. Просто нямам търпение да свърши този епизод и да се самоубия. Добре, обаче утре ще е твърде късно да ми се реваншираш. Какво имаш предвид?
Не, това, което си помисли. А тя какво си е помислила? То и аз не разбрах какво имаш предвид. Вечера Георги, по-известен като Джака. Джака ли? Да, Джака, защото пие много Джака. А, нито един път няма да го видите да пие Джака, но ще го видите доста често да пие хак. Той ме покани на едно парти, на което по принцип аз отказах да ходя, защото не ми се ходи сам. Обаче сега ми звънна, че са се освободили две места. Та се чудех, искаш ли да дойдеш с мен? Мама 100% няма да ме пусне. Странно. А уж тя беше тая, дето я караше да социализира. Айде бе, Ника, не си ли ходила на партита преди? Колко пъти ти казах да не ми викаш Ника? Точно нула. Вие се познавате от няколко часа за Бога. Пък и никога не сте ни показвали, че ти е казвал нещо такова. Ника. Прати ми локация, къде си ти, за да мина да те взема и да видим как ще изкараме от вас. Не, моля те, не съм сигурна. Так му почна да си викам какво става. Минаха 30 секунди, не виждам никакъв спонсор, започва да се притеснявам. Ама, ето, спокоен съм вече. Хайде де, момичета, помогнете ми да измислим идея да злепоставим малката селянка. What? И затова ли ги заведе от тях? Вика, айде ходим в нас да ви кажа какво ще правим. И накрая... Помогнете ми да измислим идея да злепоставим малката селянка. Ами ако и напълниме чантата с уния малките гадни ларвички, дето ползват рибарите. Или по-хубаво с хлебарки. Да. Не знам, Алекшето ли им е казала всеки път да играят като пълни идиоти, толкова ли си могат, не знам. Момичета, не, това е изтъркано, трябва ни нещо по-добро. Трябва ни нещо, което ще го има навсякъде в училищния вестник, дори по групите. Ами дай да проверим нещо гадно в интернет. Само ще си повода. Мира, че си гений. Какво бе? Ела с мен, после ще си сипеш вода. Так му поне, че да пие нещо различно от, как се кажеш там, дайнер, спонсорска напитка и секнаха момичето начи. Мисля, че съм готова. Та на кой го каза? Да не искате да кажете, че тя знае, че е персонаж от сериал, знае, че някой я гледа и говори на него? Какви са тия стъклени предмети по земята? Някаква празна бутилка на баща или е това? Иска да кажа, че баща е алкохолик ли, това ли? Оф, не мога да повярвам, в този дъжд, как ти се навих на акъла да дойда с теб? Отговорът е лесен и току-що се качи в него. Ти що седна отзад? Да не сме в такси? Защото де да знам, може да ми направиш нещо на предната седалка да му отвлечеш, откъде да знам. Мото отвлека и от задната седалка. И освен това, точно тебе днеска няма да те отвличам с тези дрехи, рето си се едно за тираджийска превара, не за парти. Много си забавен. Облякла съм това, което ми е удобно, а не с това, което искам да събирам мъжкото внимание. Не можах ли да заснемат един кадър, е така и няколко секунди, един кадър на огледалото в колата, че да не изглежда толкова странно как прави физиономи в нищото, нали? Ако ме разбирате. Ти моето внимание го имаш, каквото и се облечеш, но това няма значение. Госпожице, на къде да тръгваме? Може би към Тира. О, не. Не ми казвайте, че от тук насетне целият епизод ще се гърди на тази смотана шега с Тира. Не очаквах да дойдеш. Това гаджето ти ли? Не, аз съм Тира, Джико. Оле, мале! Какво бе? Селенката е на партито вместо нас. Ох, не мога да повярвам. Пак питам, това пародия ли е? Какво е? Защо в този сериал всеки играе по този начин? Някой от вас има ли номера на Ния? Тя е там. Мисля, че го имам, секунда. Ния, скъпи приятели, е изиграна от една друга наша любимка, Ева. Знаете Ева, участваше в Ергена и не само та. Ева, по принцип, е по-голяма дори от мен. Но се я пуснали да играе тинейджър. И по-странното е, че наистина минава за тинейджър. И както разбрахме по-рано, двете си нямат номерата. Но някак си Ева е подготвена за това обаждане. Ало, Ния? Габриела, защо звъниш? Нали знаеш, че имаме снимчици при мен? Или няма да имаш? Има едно момиче на партито, изглежда точно като селенка, няма как да я объркаш. Новото момиче ли? Същата. Искам да изсипеш от това прахче, което Роса е раздава насам натам. И да бъдеш сигурна, че ще го изпие тялото. Ясна ли съм? Как ще направя такова нещо, това може да е опасно за нея. Не ме остави да довърша, че в противен случай, абсолютно цялото училище ще има твоите малко по-специфични снимчици. Но, по-интересното е, забележете, подхода на Ева. Много ми е неприятно. Струва ми се, че изобщо не се забавляваш. Как позна? А защото май не си пила. Ами аз... Айде, на здраве. Айде!
няма да отиде да каже нещо здрасти, това, това малко си поговорят, да разтопи ледовете. Тя е директно, на, пи, ти кам, пи. Anyway, Алексчето все пак изпи субстанцията, понеже така изисква сценария, но това не довежда до никъде, между другото. И така и не става ясно какво точно искала да направи Анджела с това. Сара, взимай с приятелката. А, това не съм го монтирал аз така, да знаете. Аре бе, купона свърши. Какво е буташ бе, не виждаш ли, че ни е добре? Не ме интересува. Какво не те? Не ме интересува. А, това е наш човек, майна. Съберете се, партакещи и тръгвайте. След вас не искам да имам проблеми. Наши ще се проберат скоро. Никол, какво да те правя, сега ще взимам в нас. Хайде, хайде. И това е. Просто я завежда в тях и никога повече не се връщам и към субстанцията в чашата. Със същия успех можеше просто да я напият, нали? Една приятелка стана и лошо, моля тя да я прибереме вкъщи, моля те. Да, да почнем да прибираме всички от улицата като кучета, така ли, сестра ми? Това беше много важно допълнение, понеже децата щяха да се чудят, ма как така? Има друго момиче в апартамента на тази, дето прилича едновременно на актриса от Мумията се завръща и актриса от Революция Z. И това не съм го кътнал, аз така си е монтиран оригинално, да знаете. Никол? Никол? Ставай! Мале, къде съм? Това беше едно доста странно и подозрително свежо събуждане, имайки се предвид каква тежка нощ имаше. Вчера се напи, оповръща всичко и те прибрах тук и заспа. Какво? Аз бях... Не, абсолютно нищо не си спомням. Те беше красиво и по-добре. Колко часа? 8.18, защо? Мама ще се събуди след 15 минутки, аз избягах от нас. Значи майка и става по график в точно определен час, така ли? Имам предвид, не че е голям проблем. Ама що трябваше да се ангажира с нещо толкова специфично, като мама ще се събуди след 15 минути, като можеше просто да каже, а, майка ми сигурно се е събудила вече. Или нещо такова. И да, майка между другото вече наистина се е събудила, не просто е събудила, ами прави любимото си нещо. Да, па дори не си направи труда да се престори, че има нещо в чашата. Никол! Ако се чуете защо има ткитеник на хладилника, не знам, ама така е, че хладилници тук не се ползват. По някаква причина героите в този юниверс не ядат и не пият нищо друго, освен вафли корни и тази напитка Хакстор. Къде си била и защо имаш изчупена чаша? Ла? А, значи онова посредата на коридора всъщност е била някаква чаша. Има лойка. Е, като изпуснеш, не можеш ли да си изметеш после? Забравих, понеже исках да отида да се разхода малко на въздух. А защо изглеждаш толкова странно? Ми ти кажи, нали ти си я раждала? Добре, както и да, знам, че в момента периодът ти е тежък. Слушай сега какъв е плана. Ще те закарам на училище, приготвила съм ти сандвич. Моля? Приготвила съм ти сандвич. Приготвила съм ти сандвич. А, колеги, това го изрежете. Къв сандвич. Не работим тук така. По най-бързия начин да измислите нещо, така че да вземе корни. Никакви сандвичи. Никакви сандвичи. Вземи си едно корни от масата. Еде по-бързо. Чакай сега. Да, сега ще те закарам до училище. Не, тя имаше предвид сега ли да си вземе корнито. О, не, моля те, толкова рано няма как да отида на дъска. Окей, тогава ще ходиш гладна и пеша. Так, какво прави от тях, бе? О, супер! Ето го и човека, който ме остави на купона да си стоя сама. То, какво прави от тях, бе? Чакай, това е класната стая. Извинявам се за объркването, просто не изглежда като класна стая. Хубаво, че беше табулото там отзад да се сета. Добре, днес ще ти обърна повече внимание, имаме вечеря, нали така? Мале, ама че и нагъл на вечер ще идва у нас. Ах, познавам това чувство. Каниш някой у вас, е така, от куртуазия, а той вземе, че се съгласи наистина дой. И се чуеш после какво да го правиш. Боже мой, айде идвай с мене към двора. Мили са ученици, дами и господа, време е да представим и основният спонсор тази година, както и всяка друга година. Корни! А това е именно Габриела Василева, бурни аплодисменти за нея. О. Това ме изненада, признавам си. Ще ви спестия празни приказки и пократителна актьорска игра. И ще резюмираме какво гледаме в момента. Цялата тази работа е организирана от Анджела да пранкнат Алексчето. И така,
Готови сте за великия пранк, великата идея на всички времена. Еми, Никол, кажи няколко думи за съучениците. Здравейте, мили съученици. Много се радвам, че ме приветствахте във вашето училище. Ей! Какво правиш, бе? Разбирам, този сериал да беше сниман по времето на Ice Bucket Challenge, ама това, ако го направиш в истинския живот, никой няма да се смее. Аз като тъпотия. Всяка жаба да си знае гьор. Сумано! Защо прави? Всяка жаба да си знае гьор. Господине! Габриела, Нико, веднага след мене. Тръгвайте. И така приключва първият епизод. Ако ви е интересно да гледате нататък, ще има долу линк в описанието. Няма да съжалявате, там може да видите кадри как Боян свири. Благодаря ви! Айде, бързо! Напълно разбирам какво прави Алекчето и защо го прави. Напълно разбирам, що толкова динамично започна епизода, че иска да прикове вниманието на децата. Проблема не ми е в това. Проблема ми е, че възпитаваме цяло едно стерилно поколение деца, което няма да знае какво е качествен продукт. Няма да мога да прави разлика. Което си е общ проблем, не само в YouTube, и в телевизията, и въобще в много-много неща и места. И да, създавам, че децата така или иначе нямат способността, дори качествен продукт да им дадеш, няма способността да различат кое е добро и кое е лошо, ама със сигурност трябва да започнат от някъде, нали?